Хей, чудиш се къде да учиш след 7-ми клас? Имаме супер якото предложение за теб! Професионалната гимназия по облекло Нетка Ивано Лазарова създаде паралелка по дуална форма на обучение в град Русе, заедно с Бадер България, една от най-големите компании за производство на луксозен автомобилен интериор в света. Чувал ли си за дуалното обучение? То има много предимства пред това просто да си в гимназия. Ще получиш образование по най-висок стандарт, докато редуваш теория и практика. Времето в училище никога няма да е скучно. Освен това ще се обучаваш в реална работна среда в Бадер България, като дори ще получаваш възнаграждение за труда си. След 12-ти клас ти ще си професионално подготвен и ще имаш възможност веднага да започнеш да работиш по професията си. Така че не се чуди, а избери дуалната паралелка на гимназията по облекло и Бадер България. Те вече го направиха. Кандидатствай ти!